Здравейте, уважаеми настоящи и бъдещи родители! Първо искам да ви поздравя със светлия християнски празник, да ви пожелая да сте здрави, търпеливи, изпълнени с любов и щастие за своите деца. Много ми е приятно да бъда отново с вас през следващия час и да се надявам да ви бъда полезна с познанията и опита си като лекар. За тези, с които не се познаваме, казвам се доктор Снежа Нейчева и съм общо практикуващ лекар. Имам специалност обща медицина и това ми дава възможност да работя и с деца. В момента специализирам белодробни болести, което ми прави още по-уверена по отношение на заболяванията на дихателната система. Затова практиката ми е голяма и разнообразна. И за голямо мое щастие имам много деца от различни възрастови групи, които са най-прекрасната част от работата ми. Имам удоволствието да споделя с вас опита и своите познания на темата пролетни алергии. Толкова актуална през последните години и за деца, и за възрастни хора. Сигурна съм, че всеки от вас има член от семейството си, който има такива проблеми, които налагат много неудобства и много въпроси. Пролетта с цялата си цветна палитра и красота на природата е един сезон, в който се обострят повечето алергии. С разцъфването на дърветата и цветята се увеличават дразнителите, които действат предизвикателно към имунната система на вашите деца. Знаем, че алергиите са точно това. Отговор на една по-чувствителна имунна система. На външните дразнители, които в повечето случаи са безобидни за щастие и ни предизвикват подобни реакции от по-голямата част на хората. Бих искала нашият разговор по един толкова актуален въпрос – пролетни алергии – да протече в следната последователност. Най-напред искам да поговорим за това кой страда от алергии и защо. Какви са предпоставките от околната среда? На второ място искам да посоча най-важните симптоми, които са свързани с това заболяване и съвсем кратко да ви препоръчам основни неща, с които трябва да се ориентирате, вие, преди да успеете да проведете преглед на децата си. Не на последно място да ви напомня за съвсем простичките неща, с които можем да подготвим детският организъм, както и своя, защото така ние ще се радваме на здраве и няма да бъдем обезпокоявани от алергията. Тоест, ще извършим профилактика, която е най-важна, както и основните насоки, които искам да ви дам в лечението. Алергиите, искам да ви кажа, имат един силен генетичен елемент. Ако родителите ви страдат от алергии, е изключително вероятно те да се проявят и при вас. Със сигурност и при вашите деца. Ако и двамата родители страдат от алергии, шансът детето им да развие алергия е, забележете, 60-70%. Ако само единият родител е алергичен, процентът ще варира между 20 и 50%. Ако нито един от родителите няма алергия, шансът детето да развие такава пада на под 10%. Искам да знаете, че не е задължително детето ви да прави същите реакции, каквито правят родителите. Ще ви дам един пример, за да бъда малко по-ясна. Ако бащата страда от сенна хрема, а майката има екзема, детето може да развие астма. Нито силата, нито симптомите могат да бъдат същите. Повечето алергии се проявяват още през детството. При някои хора могат да се развият и по-късно. Затова спомага излагането на факторите на околната среда, които отключват тези алергични реакции, наречени алергизиращи фактори. Едно бебенце може да развие екзема през първата година от живота си. Най-често вид екзема или дерматит, това е тъй наречения памперс дерматит. Може да я преодолее след третата година, по-късно да развие сенна хрема. В училищна възраст тази алергия да прерасне в астма. Тоест, съществува така нареченият алергичен марш, който
вие като родители трябва просто да знаете, че го има. Сред най-широко срещнатите причинители на алергиите, това е цветният прашец, от тревите, дърветата, бурините, спорите в пръста, акарите в пръха и алергените на хлебарките, пърхота от кучета, котки и гризачи. Специално пролетните алергии са изключително типични за млади и чувствителни хора. Обикновено, разбира се, живеещи в големи градове, където въздухът е силно замърсен. Сезонът на пролетните алергии започва много по-рано, отколкото си мислят повечето хора. Полените започват да изпълват въздуха още когато времето се затопли, дотолкова, че дърветата едва започват да напъпват. Това значи, че ако давате някакви лекарства на децата си, които да контролират тези сезонни алергии, времето, в което трябва да започнете да ги давате, е още през месец февруари, а не както обикновено се случва в края на март. Обикновено през месец март, сами знаете, времето е много динамично. Повишаването на температурите става много рязко, след това отново спадат. Това всичко довежда до много интензивен цъфтеж, който се разпрашва в въздуха. Настъпват интензивни валежи, които отмиват прашеца от въздуха, свалят ги към земната повърхност и сградите. Настъпват поредица от сухи дни, съпроводени с вятър, които отново ги разпрашават във въздуха, и така алергичността има максимални размери. През месец март се отсяква цъфтежа на така наречените алергизиращи видове растения, каквито са ясен, кипарисовите растения, брезата, забележете, която е много разпространена, и тополата, елшата и тис. За щастие, цъфтят изключително много декоративни храсти и овощни дръвчета, които обаче са неалергизиращи видове. През месец април, както ви казах, температурите са изключително различни, динамични. Дъждовете са понякога в началото на месеца по-скъдни, после по-проливни. Всичкото това води до една висока поленова концентрация. Тоест този месец, заострям вниманието, е изключително алергичен. През първата половина на този месец, за съжаление, цъфтят и най-силно алергизиращите видове в България. Бреза и габър. Особена интензивност има цъфтежа на габъра. То е едно широко разпространено растение, което за щастие се намира на надморска височина 1200-1300 метра, но въпреки всичко голямата му разпространеност, оформянето на цели гори от този дървесен вид, заслужават внимание, и тъй като точно през този месец зата са най-свободни, организират се излети, разходки. Искам да обърна внимание на всички вас да внимавате и посещенията на децата, в зависимост от техните проблеми, здравословни, да бъдат съобразени с това. Основните проблеми, които се създават в началото на месец май, края на април и началото на май, това са проблемите на носа, така наречения течащ нос, възпалението на очите, което е съпроводено с сърбеж, с сълзене, кашлицата, обилната секреция. Разбира се, не остават незасегнати долни дихателни пътища, които обаче обикновено се засягат едва когато не се вземат мерки при всички симптоми, които изредих до тук. Хубаво ще бъде да имате всичко това в предвид и да ограничите контактите на децата с цъфтежите. Искам да ви кажа, че изключително голямо значение има едно храстовидно растение, което хората доста пренебрегват, даже ни разпознават много често. Това е амброзията. Тя причинява проблеми в 9% от децата и 16% от възрастните. Не мога да не спомена и останалите алергии, които аз няма да засегна този път. Това са алергията към акарите в домашния прах. Това са плесените алергии. Това са хелминтните алергии, индустриалните алергии, инсектните, бактериалните алергии, лекарствените и какви ли не още. Всички тези не са характерни само за пролетта.
Това са едни целогодишни алергии, но тъй като днес нашата тема е пролетните алергии, затова аз няма да се спра на всичко, което изредих до тук и ще се върна отново към проблема на пролетта. Алергиите, уважаеми родители, всъщност предизвикват един възпалителен отговор на организма, който е този, който създава проблемите на хората. Затова мога да кажа, че те са един тлеещ огън и ние всъщност заедно с вас, ако можем да поддържаме този огън само тлеещ, а не горящ, ще бъде много добре. Пикът на тези пролетни алергии винаги настъпва през май. Тоест в заключение искам да ви кажа, че месеците април, май и юни са месеците, в които пролетните алергии се проявяват в цялата си сила и мощ. След това те изчезват до следващата година. Много хора не обръщат внимание на симптомите, които се случват в тези месеци. Естествено не ги лекуват, не търсят лекарска помощ. Искам да запомните, че това е една груба грешка, защото състоянието се задълбочава всяка следваща година. Това води до едни такива сериозни увреждания, както на горни дихателни пътища, забележете особено сериозни, на долни дихателни пътища, т.е. на белия дроб. Така, уважаеми родители, хората развиват неусетно една бронхиална астма. Според Световната здравна организация 25-30% от българите вече страдат от различни форми на алергични реакции. Прогнозите са, че през 2020 година до 2025 година 50 от 100 българи ще бъдат свръхчувствителни към някакви алергизиращи фактори. Искам да знаете, че алергизиращите фактори в медицината се наричат алергени. Те сами разбирате, че са просто една неизброима, изключително разнообразна категория биологично активни вещества, които са с качеството на един пълноценен антиген. Този антиген най-простичко стимулира имунната система на човека към образуване на така наречените специфични антитела. Тоест, отговора на организма е образуването на тези антитела. Те са, най-общо ще ви спомена, от имуноглобулин Е, имуноглобулин Ж, имуноглобулин А, както и представители на сенсибилизирани клетъчни елементи, наречени лимфоцити, което представлява материалния субстрат на алергизацията и всъщност това е фазата на сенсибилизирането на човека. Преди малко ви казах, че хората най-често не обръщат внимание на симптомите, разбират, че обикновено през този сезон се разболяват, но за тях като че ли това е нормално, свързват го с определени случки, които стават като простуда, като контакти и така нататък. Но искам да знаете, че при повторното постъпване на алергена в организма, т.е. на следващата, на последващата година, този алерген взаимодейства с вече образувалите се антитела от първата, от втората среща. Преди малко ви казах, че това са така наречените антитела от съответните класове, както и сенсибилизирани лимфоцити. Настъпват едни сложни имунологични процеси, които аз съвсем няма да ви занимавам. Отключва се така наречената алергична реакция и настъпва фазата на провокация. Тази фаза на провокация, уважаеми родители, може да бъде различно проявена, с различна сила, с различни прояви. Аз не мога да не ви съобщя и не мога да не ви кажа за няколко важни такива прояви, които вие просто трябва да знаете, да обръщате внимание и да търсите лекарска помощ, ако това ви направи впечатление. Такива най-чести прояви са алергичният ринит, уртикарията, атопичният дерматит, инсект алергията, и разбира се, бронхиалната астма, както и много-много други техни разновидности, които аз не искам да ви занимавам. Искам само да спомена, че съществуват и някои непълноценни алергени, които, както казах, също се получават в тялото на човека от имунната му система, но те не причиняват и не предизвикват имунен отговор и се наричат хаптени. Просто за ваша информация. Всичко това, което ви казах, аз съм сигурна, че ще възникне въпросът при вас защо при наличието на толкова голямо разнообразие на алергизиращи фактори от външната среда, действащи през целия човешки живот и контактуващи с всички нас, не всеки човек се е алергичен. Защо не всеки се разболява от това?
Този въпрос най-общо, най-кратко ще ви отговоря така. Това е така, защото за да се осъществи такава алергична реакция, е необходимо не само да има алергизиращ фактор, необходимо е един възприемчив, генетически детерминиран организъм. Тоест, организъм предразположен за това. Всичко това, което ви казах в началото на презентацията си, тоест, човек трябва да има известна наследственост. Контакта му с външната среда, начина му на живот определят и неговото заболяване. По първата част от нашата среща, от моята презентация за това кой, защо, как може да се разболее от пролетни алергии, кои са най-честите причинители, мисля, че това, което ви разказах, беше достатъчно. Не мога и не трябва да навлизам в подробности по отношение на биохимични процеси. Алергичният процес е много сложен процес. Ако има някакви въпроси, свързани с тази част, очаквам ги. Със сигурност ще се опитам да отговоря съвсем изчерпателно. По втората част от изложението ми, това е кои са най-честите прояви и симптоми при лицата, които са свързани с пролетни алергии. Мисля, че почти така голяма част от тези симптоми са изключително ясни на родителите. Има обаче и такива хора, които за първи път се сблъскват с тези проблеми. Възможно е, защото са още млади, защото им са първи дечица. Някак си обягват от техните познания. Затова аз ще се опитам да набележа най-общите, най-честите, най-характерните симптоми, които просто да останат ярко във вашето съзнание и вие да може да отчитате като проблем. На първо място, основният проблем, който съпътства нашите деца, това е алергичният ринит, така наречената хрема. Тя е съпроводена, знаете, с кихане, с запушване на носленцето, с дразнене на гърлото, с сърбеж на носа. Разбира се, тук участват очите, непцето, ушният канал. Всичко това е свързано с едно одебеляване, хипертрофия на лигавицата, отток на носната лигавица, на конхите, на всички синуси, които има развити в детето според неговата възраст. Всички тези симптоми, които ви разказах, свързани с алергичния ринит, могат да бъдат различно проявени, някой от тях може да го има, друг може да го няма. Всичко зависи от фазата на развитие на заболяването. Много е важно да се сетите дали тези симптоми се развиват точно през месеците, които ви казах. Март, април. Алергичните реакции са толкова различни, че съвсем трудно се разграничават от изключително много разпространените респираторни заболявания за тази възраст. Такива са острия ринит, острия фарингит, вирусния ларингит. Бебетата и малките деца до втората година от живота си преминават от 6 до 10 такива заболявания годишно. През третата, четвъртата година намалява тяхната заболеваемост до 3-4, но както виждате, те никак не са малко. Изключително трудно е да се разбере къде започва алергията, къде прилива в някакво възпаление, някаква инфекция или някаква простуда. Искам да остане в така от тази наша среща едно важно нещо във вашите познания, че ако настинката трае повече от 2 седмици и ако изглежда, че детето е постоянно болно, просто то преминава от едно заболяване в друго, изключително важно е да се сетите и да мислите за причината алергия. Понякога родителите мислят, че подсмърченето, търканеното на слето, хъркането и дишането през устичката са просто лоши навици. Но всичко това изключително често е свързано с алергичен процес. Честото прочистване на гърлото, на детето и нослето, особено сутрин, когато се събудят, може да бъде резултат точно на това. Уважаеми родители, както ви казах, алергията причинява един отток на лигавицата, покриваща нослето, покриваща фарингса, синусите. Този секрет, тази лигавица образува в по-голяма степен, отколкото от другите хора. Той през нощта натича в гърленцето и сутрин, когато детето стане, го кара да кашли, гърлото започва да се дразни, детенцето се оплаква от постоянно възпалено гърло, от болка. Разграничаването на възпаленото гърло и възпалението от алергията е изключително трудна задача. Поради тази причина, разбира се, за всяка цена е необходимо ви да се консултирате с лекар, но трябва просто да се сетите за това.
Другият изключително чест симптом съпътстващ децата. Това е кашлицата. Тя може да възникне както от стичане на секрет, така може да възникне от спазъм на дихателните пътища. Ако този спазъм е много силно проявен, ще възникне свистение в гърдичките, ще възникнат хрипове. Тази кашлица е много упорита. Ако пак ви казвам, тя продължи повече от 2 седмици, ако тя се влошава изключително много през нощта, ако тази кашлица има свойството да се влошава от дим, от физически усилия, т.е. тичане, бягане, ако тя се променя от студен, от топъл въздух, от влажен въздух, задължително трябва, уважаеми родители, да мислите за алергия. Друг такъв често срещнат симптом, особено при по-големите деца, разбира се, защото малките не могат да го съобщат, това е главоболието. Едно челно главоболие. Едно главоболие в областта на нослето, което детето съобщава изключително често, с което то се събужда дори сутрин, което не преминава нито от някакви обезболяващи лекарства, което не преминава от почивка, задължително трябва да мислите за алергия. Екземата е друга една изключително честа проява на алергично заболяване, свързано с пролетта. Екземата представлява най-общо, ще кажа, едни сухи, леко зачервени, сърбящи петна. При бебенцата този синдром изключително често се развива по дупето, така наречения памперс дерматит, както ви казах в самото начало. Това е една от първите прояви на така нареченият алергичен марш у децата. Тя се явява обикновено още първият-вторият месец, когато детето започне да контактува с памперсите и с други неща по кожичката. Възможно е, ако правилно се третира. Ако се мисли по този въпрос, на практика някъде около третата година от живота на детето той е напълно да изчезне. При по-големите дечица екземата, тъй като е съпроводена със сърбеж, при почесване започват и разчесвания, наслагават се една инфекция, екземата започва да придобива един вид на като рани. Всичкото това обикновено се тълкува и се лекува като някаква инфекция, но искам да ви кажа, че просто трябва да мислите за алергия. Изключително чест вариант на екземата при малките речица това са буските. Това е скалпа. Това е вратлето. Това е горната повърхност на дланите. Особено когато децата започнат да играят по пясъчниците. Понякога се явяват между пръстчетата на краката, по горната повърхност на стъпалата. При по-големите деца се явяват в гънките на коленете, на лактите, на врата, китките, по личицето. Разбирате сами, че най-често тези оплаквания на екзема се явяват по места, които контактуват с външната среда. Още едно понятие искам да ви кажа, така наречения дерматит. Това също представлява една кожна изява на алергията, раздразнена кожа, която обикновено обаче задължително се случва след контакт с някакъв алерген. Такива, например, от растенията са брашляна, дъбъ, смрадликата. Най-често се получават едни големи подотини във вид на петна, по някой път колкото монета, друг път могат да бъдат много по-широки, които са пръснати по цялото тяло, при натискане те избеляват, те променят своята форма, бързо растат на големина и размери. Заедно с сърбежа и подуването те могат да обхванат и лицето, и ръцете, и ходилата. Това е, уважаеми родители, така наречената копривна треска. Няма човек, който не е чувал за нея. Няма да се спирам за хранителните алергии. Те просто не са обект на нашата среща. Искам само да спомена няколко характерни храни, които изключително много се използват в нашия бит. Просто трябва да ги съблюдавате и ако вашето дете има някаква кожна проява на алергия, дихателна проява на алергия, просто да ги избягвате и разбира се да бъдат включени в тестовете, които биха направили алерголозите. Такова е млякото, яйцата, фъстъците, соята, пшеницата, орехите, рибата, всички морски дарове, кашуто. По принцип, самите деца или повечето от децата с хранителни алергии, които родителите предполагат, знаят и виждат, наблюдават, ги израстват с възрастта си. Почти 80% от маниците с алергия към млякото, например, успяват и я преодоляват във времето. Много е важно да се мисли за този проблем. Много е важно детето на време да бъде консултирано с алерголог,
за да може да бъде отстранен и, както ви обясних по-горе, да не влиза в фазата, да остане само в фазата на алергизиране, но не и в фазата на проява на болестта. Пролетта със своята изключително голяма красота е сезон, в който хората прекарват повече от времето си навън. Те обичат, искат да бъдат сред природата. Искам в никакъв случай да не забравяте, че природата дава възможност за изключително голям контакт с много насекоми. Настъпват ожилвания от насекоми, ухапвания, полазвания. Всичко това води в началото до локални, но при някои случаи до обширни алергични реакции. Настъпва една непосредствена свръхчувствителност, която на практика е причинена в отговор на така нареченият алерген. Това е отровата на самото насекомо. Значи в някои случаи тя може да бъде локална, което ще бъде прекрасно. Ще настъпи само локално подуване на това местенци с бързо спадане, обаче има случаи, в които може да настъпи затруднено дишане, бързо спадане на кръвното налягане и така нареченият анафилактичен шок. Това, родители, представлява един спешен случай. Изисква незабавен прием на адреналин, кортикостероиди, венозни вливания. Разбирате сами, че е необходима спешна лекарска намеса. Аз съобщавам това и искам вие да запомните, че алергичните реакции не са много и просто обикновени заболявания. Най-общо искам да ги обединява в няколко групи. Алергични реакции, засягащи кожата, стомашно-чревния тракт, респираторния тракт, сърдечно-съдовата система. Обясних ви подробно, че кожата всъщност представлява изява на една алергия твърде на време. Има изключително ярки изяви, сърбеж, зачервяване, отток. Всичко това, забелязвайки го, хората би трябвало да вземат мерки, за да не се стигне до прояви на други органи, като каквито са, например, на стомашно-чревния тракт. Това са коремни болки, гадене, повръщане, много често диария. Респираторният тракт е ясен. Течащият нос, кихането, задушаването, кашлицата, хриповете. Сърдечно-съдовата система има едни много специфични прояви, които много пъти хората не забелязват. Това е едно прилушаване, замайване, отпадналост. Преди малко ви съобщих за едно спешно състояние, свързано с алергия, която изключително често, да ви кажа, се съпровожда и при пролетните алергии. Само искам да ви спомена, че това се нарича анафилаксия. Представлява една тежка алергична реакция, която засяга две или три от тези изброени зони преди малко, които съобщих. Представлява едно животозастрашаващо състояние. Води до отток на дихателните пътища, много сериозно затруднение на дишането. Настъпва рязко понижаване на кръвното налягане, загуба на съзнание. И единственият начин, това е спешна помощ. Скъпи родители, изброих ви най-честите симптоми. Опитах се да ги групирам. Постарах се да ви посоча най-важните отлики, да заостря вниманието ви върху така наречените така уж в кавички симптоми, които хората изключително неглижират. Разбирате сами обаче, че без помощта на вашия личен лекар не бихте могли да се справите успешно. Това е така, защото първо е необходимо да се провери дали не се крие някакво друго заболяване или състояние зад тези симптоми. Например, ако детето ви получи разстройство, когато пие прясно мляко, докторът може да провери дали причината за това е непоносимост към лактоза, дали това е някаква алергия, дали непоносимост към глутен в пшеницата, дали към някои зърнени храни. Тоест, вашият личен лекар, който безключително добре познава както вас, така и вашето семейство, бързо предполагам ще прецени, че се касае за алергия, ще ви насочи към алерголог, който ще направи различни тестове и ще постави диагноза. Основните тестове, уважаеми родители, най-общо са два. Това е кръвен и кожен тест. Аз съм сигурна, че изключително ще ви е интересно и ще искате да научите поне мъничко за това кога да изследваме децата си за алергия. Винаги, когато има съмнение за алергия, трябва да се направи консултация с алерголог и изследване, независимо от възрастта. Битува сред обществото схващане, че трябва да се правят алергии точно в определена възраст. Да, наистина,
Когато се правят тези тестове в по-голяма възраст, това ще е прекрасно, защото може да се възползваме от всички видове тестове, които съществуват. Но искам да ви кажа, че има случаи, аз съм имала случай в практиката си на детенце, което няма навършена една година сме правили тестове. Очудващо, че се доказва алергия към храни, които то най-често получава, защото ние сами съветваме родители да започнат с картоф, да започнат с морков. Детето се оказва супер алергично и точно тези храни трябва да бъдат спрени, така че не бих казала, че възрастта на детето е определяща дали да се направи консултация с алерголог, дали да се направи тест или да се започне някакво лечение. Съществуват, уважаеми родители, така наречените провокационни тестове. Само ви ги съобщавам. Това са тестове, където пациента се поставя в контакт с алергена. Този тест обаче трябва да се приложи само, ако останалите тестове са с противоречиви резултати. Няма да е достатъчно полезно всичко, което споделих с вас, ако не спомена за лечението на тези неприятни пролетни проблеми, пролетните алергии. Най-простичко лечението на първо място се състои в това да избегнем алергените. За съжаление, обаче, вие сами разбирате, че това е един твърде неосъществим практически начин на лечение, защото човек не може да избегне много от тези алергени. Как може той да избегне домашният прах? Как може да избегне хиляди хранителни продукти? Разбира се, ако той е тестван, ако му са посочени високи титри на дадените алергени, той ще ги избегне, но в повечето случаи тестовете не са изключително категорични. Вторият начин, който може да се помогне, когато, примерно, не може да се приложи изключително и задължително избягване от дадения алерген, това е така наречената имунотерапия. Искам да ви кажа, че това е единственото лечение, което на практика се получава третиране на причините за възникване на алергия. Прави се така наречената специфична хипосенсибилизация, наречена още алергична ваксина. Така е най-популярна сред хората. В този случай в тялото на човек се вкарват субстанции, т.е. алергени, които предизвикват всъщност тази алергия на хората. Обаче това нещо се прави през точно определени интервали, с точно определени титри, по метода на увеличаване на дозировката, така настъпва постепенно намаляване чувствителността на хората, т.е. на организма към алергена. През последните 1-2 години се предлагат за щастие продукти, които идват от испанският, от френският пазар, на суплингвални, т.е. под езика приложения на такива лекарства. Този метод е изключително подходящ при малки деца. Периода на лечение, искам да ви кажа, че е изключително продължителен. Това плаши хората, но не бива около 3 до 5 години, защото веднага ще ви кажа, че ефикасността на това лечение е 50-90% според различни източници. Аз в моята практика имам деца, които са били лекувани точно по този начин в ранна възраст, които по-късно, отключвайки някакви алергични проблеми в училищна възраст, даже бих казала в уберитетната си възраст, се налага отново да бъдат тествани, отново лекувани, но тези деца са спасени от най-тежкото осложнение – астма. Искам, за да ви така разсея от тази тежка материя, да ви кажа една любопитна и нестандартна форма на имунотерапия. При така наречената изключително разпространена сенна хрема. Преминаваща изключително често с съжителството с едно кученце от природата Йоркширски тириер. Това е една особена структура на козината на това кученце, която е изключително близка до структурата на човешката коса. Има липса на така наречения подкосъм, действа изключително при пряк контакт с човека, при гушкане или при игра, като така, както съобщих за така наречените алергични ваксини. Много важно е обаче това кученце да се вземе като бебе, около 45-50 дневно. Искам да ви кажа, че първите положителни резултати се забелязват още след първата седмица. Симптомите очумяват на 3-4 месец. Ефикасността на този метод, според така медицински и сериозни източници, 90%.
Не мога да ни кажа, че с лекарствена терапия се налага. Много често. Тя трябва изключително прецизно да се слага, защото тук лекарствата, които се използват на практика, са най-често кортикостероиди. За щастие, вече голяма част от тях се прилагат локално, както в нослето, така и в дишване. Използват се така наречените бета-симпатико-миметици, които хората най-често познават като вентолин, сиропче, вентолин, шпрей. Антихистаминови, които са изключително разпространени, даже бих казал, вече не знам дали има дете, което не е ползвало такова лекарство във времето, тъй като сами разбирате каква е популяризацията на тези болести. Такива лекарства са зиртека, ксизала и различни други лекарства подобни. Не мога да не спомена, защото аз изключително много използвам в своята практика алтернативната терапия на лечение. Сами разбирате, че това е болест на имунната система. След като това е болест на имунната система, ние трябва да използваме изключително много имуностимулатори. Тоест, трябва да държим тази имунна система в състояние, което трудно ще се поддаде на тези болести. Ще ви кажа няколко основни симптома, т.е. приема, които ви може да използвате по повод на изключително приложими в ежедневието. Например, прозорците, уважаеми родители, през деня трябва да стоят затворени, а не отворени. Защото така ще давате възможност децата да имат една чиста отполени зона от дома си. След всяка разходка къпете децата си. Така вие ще отмивате кожата, която сами разбирате е изключително засегната от тези алергени. Излизайте навън след 10 часа сутринта. Искам да знаете, че в ранните часове на деня се отделят най-много прашец. Не ходете, където се коси трева, където има много цветя. Не излизайте, когато денят е много ветровит. Избягвайте да сушите дрехите на детето и спалното му бельо навън, точно в тези дни, защото по тях се полепват полени и прашец. През първите 6 месеца детето ви е на кърма. Това е прекрасно. Спазвайте обаче и вие диета, за да предпазите бебето си от такива алергизиращи храни, които минават чрез кърмата. Въвеждането на храните на бебето трябва да стават най-малко на 4 дни, като се следи задължително всичко изброено по-горе. Проверявайте бебешкия лосион да не съдържа фъстъчено масло. Внимавайте с плодовете и зеленчуците. Моркови, киви, лешници, свекло, спанак. Употребявайте различни изотонични разтвори на морска вода и промивайте нослетата на децата няколко пъти дневно. Не само когато са болни, когато са здрави. Защото така ще отстранявате всички секрети. Вируси, бактерии, алергени. Тези спрейчета ще увлажняват лигавицата и така децата ще имат едно здравословно дишане. Това ще ограничи възможността на всички външни причинители да навлизат в дихателната система и да развиват изключително бързо, освен алергия и възпаление. Не мога да не спомена хомеопатията. Най-безопасното приложение за профилактика и за лечение на алергии, която аз използвам изключително често. Моите майки просто са обучени в това отношение. Те носят тези лекарства в джобовете си, когато излизат на разходка, когато се приберат от разходка и не е необходимо, уважаеми майки, да изчаквате детето да се разболее, за да ги ползвате. Тези лекарства са изключително много полезни като профилактика. Не мога да не спомена лекарството Апис милифика, което може да ползвате при утикариални опреви, което може да ползвате при отоци, което може да ползвате при ожилвания, охапвания, което може да ползвате също, когато детето има някакви такива кихавици, които вие просто в момента се сещате, че може да се дължат точно на това. Профилактиката, която вие може да правите, е далеч преди детето да се разболее, в тези месеци, които ви съобщих, познавайки проблемите на собственото си дете. Ще ви кажа още хистаминум, който засилва противоалергичната защита, особено при деца, които имат кожни алергични реакции. Сулфура, който отговаря при дете тип псоричен, защото заболяването протича с обострени, ремисия и в никакъв случай не е непрекъснато. Събуждането на природата и разлистването на дърветата носи страдания за над 2 милиона броя българи у нас. Според статистиката, последната статистика,
броят на чувствителните хора все повече расте. Добрата новина е, че хората, които са болезнено чувствителни към болените, не са чак толкова много. Относително малко са хората, които правят алергични пристъпи. От всички дървесни видове, искам да знаете, че най-силен е алергенът на брезата. В никакъв случай не бива да пропусна да ви кажа и да ви напомня, че най-добрият лек на заболяванията на дихателната система, дали те са алергични, дали са възпалителни, е санаториалното лечение. Смяната на качеството на въздуха е от първостепенно значение. Никога не забравяйте това. Когато вашето дете бива лекувано с лекарства, с имунотерапия, с хомеопатия и вие просто сте безсилни, случват се и такива неща, вземете детето и просто сменете въздуха му. В заключение искам да ви кажа, че да създадете от детето си един положителен емоционален тонус в неговата ранна невръстна възраст, който всъщност ще му доведе едно спокойствие в поведението. Ще събуди у него един интерес към всичко, което го заобикаля. Обогатява и разнообразява неговия живот. Така ще допълните и ще му дадете един достатъчен социален контакт с вас, родителите му. Разбира се, не е необходимо да ограничавате вашите пътувания. Не е необходимо да ограничавате вашите прекрасни разходки в природата. Просто се съобразявайте с препоръките, които ви дадох в тази презентация. Вземайте предпазни мерки, консултирайте се с вашия домашен лекар и така, с вашите познания срещу пролетните алергии, вие ще можете да не лишавате вас и децата си от контакта с природата, без да причинявате болести от тях. Всички вие, страхувайки се от разболяването на детето си, не бива да ограничавате тези възможности. Просто заредете правилно вашата аптечка за дете и използвайте всеки миг за това да бъдете щастливи с прекрасното си дете. Аз ви благодаря, че бяхте с мен и като лекар бих била изключително доволна, ако своята презентация съм ви помогнала да станете по-уверени в отглеждането си, в отглеждането на вашето прекрасно дете.